За днешния ден и за утрешния ден предстои провеждане на седмото общо събрание на Синдикат охрана към Главна дирекция охрана на Министерството на правосъдието. Това, което наложи провеждането на общо събрание, е приемането на изменения и допълнения на устава на Синдикат охрана и приемане на правилник за прилагане на самия устав. Синдикат охрана е създаден, той е сравнително млада организация, създадена е преди 3 години, 2 години и половина и в своите редове включва членове, които са служители на Главна дирекция охрана към Министерството на правосъдието. След създаването на Главна дирекция охрана 2003 година служителите доста време нямаха възможност или по-точно не бяха се сдружили в синдикална организация. Това се направи в последствие. Синдиката беше създаден в град Бургас, където е регистриран и в момента развива своята дейност. Към настоящия момент членовете на синдикалната организация са приблизително около половината на членовете, половината на служителите на Главна дирекция охрана, което е един много добър процент. Основно синдиката се занимава с въпроси, които касаят социално-битовите условия, при които се изпълняват служебните задължения на служителите, занимава се с социални въпроси, които касаят служителите, както и подготовка и изготвяне на поднормативната база, която се изготвя от Главна дирекция охрана. Фактически ние осъществяваме помощ и съдействие на самото ръководство на Главната дирекция. Съгласно дневния ред, на 16 ще се приемат нови членове на управителния съвет. Съответно има предложение за удостояване с званието почетен член на синдиката на наша колежка, която беше заместник-председател на дружеството в София, както и приемане на становище на управителния съвет относно отчитането на положения извънреден труд и съответно определяне на допълнителния отпуск, който се дава за положения извънреден труд. Реално служителите на Главна дирекция охрана нямаха организация и нямаха сдружение, което да защитава правата на самите служители. И това доведе това наложи създаването на самия синдикат. Синдикалната организация може да се похвали, че за последните 1 година и половина подпомогна децата на загинали наши колеги, подпомогна наши колеги, които са заболели, включително и с парични суми, бяха им отпускани парични суми. Поехме инициатива съвместно с една фирма и се пое изцяло тока на семействата на наши пострадали колеги. Въобще насочеността на синдикалната ни организация е изцяло към хората, към служителите. С Министерството на правосъдието и с ръководството на Главната дирекция водим много добър диалог. За сега поне има чуваемост между нас. Тоест, ние си помагаме и не си пречим, което е много добре, което говори много добре за самата дейност, която се развива.